Здравейте! Мисля да не правя ново видео за доматите, но айде, сега е 2 октомври, ще направя още едно видео. Мрачно, дъждовно, при нас времето студено, сега е 10 градуса през деня, а 1 часа след обяд. И за напред прогнозата я дават се такава лошо да бъде. Не знам, няма да има слънце. И доматите не могат да озреят. Тази година е ужасно времето, студено. Какво е положението? Днеска изрязах максимално листа, за да може да приключвам вече. Доматите набрах около 9 кг до сега. Като сравна с миналата година 39. 30 кг по-малко, но още не съм приключил. Ето тук има зелени домати, доста. Ето корените. Всичко това трябва да зрее, но как да зрее, като няма слънце и времето е студено, не знам. Не знам как ще стане. Тук има някакъв модел с много малки домачета, от тях също бръха, но тази година всичко е дребно и кисело. Няма сладост в доматите, няма слънце. Слънчевите дни бяха не толкова, колкото миналата година. Ето колко много домати чакат да зреят, сигурно поне още 10 кг, нямам представа колко е. Това са трите саксии, тук 4 с по-низките домати. Тази е изцяло с български, ама ето какво се получава. Разбира се, от тях брах, но до сега сладък домат. Много са ароматни, но няма сладост. Ето тук. Тук е на тази количка две сакси имаше, сега вече съм ги умешал и тук със сигурност не са български, понеже са с етикет. Може би тук съм имал български. То си личи и по формата, ето ги сърцата. Та сакси е била с български, тук са немските. Всичко се изроди, стана на нищо. И тук имам български домати, ето, те имат по друга форма. Пак са от типа сърце. Биволско или няма значение на какво животно, но тук е кръгъл домата. Така. Тук ето пак български домати. Този корен. Може би цялата саксия с български домати тук, защото и това е с тип сърце. Тук нагоре съм оплел черитата. Тази година черите са кисели. Ау! Не се ядат. Но какво да прави човек? Миналата година бях учил и някакви екстра сладки. Бяха страхотни, не стига, че тази година и другите дома станаха кисели, ми и черитата още по-кисели. Тук тези са много странни. Миналата година също имах. Но изглежда сега по есенно време, когато позастудя, те започнаха да се развиват по-добре. Растат като изоглавени, цъфтат и ращат. Ето и къде се роди тук малко ново.
Аз ги прекъснах повече, нагоре няма смисъл, защото е 1-2 ноември, октомври. Няма смисъл да ги държа повече. Интересно е, тези два корени изсъхнаха. Изсъхнаха и листата увехнаха, а те имат толкова много домати. Не са едри, древни са, като топче за пинг-понг, за тенисна маса. Но пък много домати, а изсъхнаха и аз днес им обраха сухите листа, вече ги откъснах и ако озрее нещо, озрее. Общо взето това е положението с доматите на 2 октомври. Може би това ще е последното видео в края на краищата. Но не мога да се отърва от лисни въшки. Ето тези гадове. Как да я снимам. Пълно е с такива въшки. И ги мачкам и листата едно по едно ги е такова. Мачкам и те порастват, започват да раждат живи. Не снасят яйца, а живи ги раждат. Но трябва да видя някакъв препарат има ли за тях или няма, но миналата година нямаше нито една въшка. Къде дойдоха тази година, не знам дали е заради изкапано от студено време, нямам представа. Но както и да е. Ако дойда в България, ще видя по аптеките някъде да купя нещо. Може и тук да проверя, може би тук се продават, въпреки че Баухаус само се продават такива работи. Семена, расът, торове. И някакви защитни също има неща, но като знам немците тук как не ползват пестициди и други работи, поне в такива количества, както в България, не знам дали има нещо такова. Това от мен, благодаря за вниманието.